Византия и Константинопол, в частност, са имали магнурска школа. То България също има своята магнурска школа и това е Националната гимназия за древни езици и култури Константин Кирил Философ. Както Магнаурската школа е дала просветители на времето си, така днес Националната гимназия за древни езици и култури обучава и подготвя новите просветители на България и както всяка година от своето създаване, тъй до днес, празнува на 11 май своя празник и възпоменава солунските просветители, братята Свети Кирил и Методий. Какво означава да си част от Националната гимназия за древни езици и култури? Това е училище с дългогодишни традиции, с утвърден статут, с невероятна атмосфера. Много е по-различно. Аз не знам други училища да имат това настроение, което се носи в нашата гимназия. Класическата гимназия е едно уникално училище за пределите на България. То е единственото, което дава освен хуманитарно образование, както някои други гимназии, дава и този класически дух и усещане, което всъщност създава и тази атмосфера на взаимодействие между учителите и учениците. Там се изучава моят любим предмет историята. Получаваме изключителна култура и познания в много различни сфери. Има една изключителна сплотеност и много топли отношения между ученици и учители. Нещо, което е проблем в другите училища със сигурност и това е едно от най-ценните неща за мен. Освен, че изучаваме неща, които никой друг не изучава, имаме един такъв класически дух, един национално самочувствие, което ни помага после в живота. Всъщност класическото образование не е образование тип техникум. То не дава някаква насоченост към определена професия, а то всъщност дава от всичко по-малко. Тоест човек придобива една безкрайна широка обща култура. Завършвам тази година и смятам да кандидатствам в Германия с икономика. Нещо, което няма нищо общо с хуманитарното образование. Става въпрос, че аз излизам с една широка обща култура, за което съм страшно благодарен както на моите преподаватели, така и на съучениците си, така и изцяло на училището. Възпитаниците и учителите се стремят да запазят този просветителски дух и да продължат да изпълняват мисионерското дело на Свети Кирил и Методий, които създават нова азбука, за да разпространят свещената книга Библията на славянските народи и да донесат светлина и духовно пробуждане. Тази мисия всъщност на двамата славянски просветители завършва този процес на създаване на славянската писменост. Ако до един момент Византия е имала своята мисионерска роля, следвайки своята политика и упражнявайки чрез християнизация своето влияние в славянския и в въобще света тогава, то с делото на светите братя, всъщност тя губи тази си роля и главният мисионер става България. Тя е тази, която в последствие има значение в източния славянски свят. Създаването на азбуката, а след това и създаването на самостоятелната църква, която ще изповядва на славянски език литургиите. Славянската писменост вече е създадена във вида глаголица. Това става 862-3 година. Преведени са Евангелието, Псалтира, основните библейски книги, които там са разпространени. И така започва разпространението на славянското писмо и развитието на това дело на Кирил Методий в Великоморавия при княз Ростислав. Учениците на светите братя пък попадат в България. Т.е. те идват през Сърбия в българските земи, посреща ги княз Борис, който вече е покръстил българите, успял е да наложи християнството, целейки обединението етническото, културно, религиозно на нашия народ и приема тези ученици, за да може тук да създаде центрове, средища, които да
подготвят народа както на църковен славянски език, така и на книжовен език. И така те започват същата тази просветителска, преводаческа дейност, правят се преписи на различни книги, преводи от гръцки, от латински, които са тогава официалните езици, нали, в църквата, както и еврейския. И по този начин постепенно словото добива сила у нас, докато в 893 година на събора в Преслав българският език е обявен за официален държавен и църковен език. Имаме нужда от този тип просветители и възрожденски даскали, които да могат да подготвят младите хора, да ги възпитават в ум, в разум, в доброта, нещо, което също липсва днес.